لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Позволението на Аллах Азza ва Джал накратко ще се запознаем с тълкуването на най-великия аят в Коран Керим, който всички ние го знаем и го не доставяме още от малки. Един ден Абу Зар, ради Аллаху ан, Аллах да е доволен от него, да се смили над него, влезнаха в джамията при пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, седна и му даде салам. Между тях се завърза диалог, който диалог в края Абу Зар, ради Аллаху ан, пита пратеника саллаллаху алейхи ва саллям следния въпрос: Я Расул Аллах, кое е най-великото нещо, което е ниспослано на теб от Коран Керим? И пратеника саллаллаху алейхи ва саллям отговаря: това е аятул курси. Аллаху ла илаха илля хуал хайюл кайюм. Пратеника саллаллаху алейхи ва саллям отговаря, че това е най-великото нещо, най-великият аят от Коран Керим, който е ниспослан на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. В друг хадис Абу Хурейра ради Аллаху анху разказва следното: една нощ пратеника саллаллаху алейхи ва саллям ме назначи като пазач на садаката от Рамазан. В Рамазан, всички знаете, са събирали садака, закат от питър, форми и така нататък, хранителни продукти. И Абу Хурейра ради Аллаху анху е бил отговорен да охранява и да пази тези събрани продукти. Една нощ, казва той, хванах един крадец, който крадеше от продуктите. Хванаха го за ръката и му казах: Валлахи, непременно ще те заведа при пратеника саллаллаху алейхи ва саллям и ще му кажа какво си направил. Този крадецът ми се примоли и каза: моля те, не дей, смили се над мен, имам деца, беден съм и така нататък. Абу Хурейра ради Аллаху анху се смили над него и му каза: добре, освобождаваме те, пускам те, обаче ако те хвана още един път, ще те заведа при пратеника саллаллаху алейхи ва саллям. На следващата сутрин, когато Абу Хурейра и пратеника саллаллаху алейхи ва саллям с всички сахабета се откланяха сабах, сутрешната молитва, пратеника саллаллаху алейхи ва саллям се обърна към Абу Хурейра директно и го попита: Абу Хурейра, какво направи твоят пленник с нощи? Абу Хурейра се очуди. Не беше му разказал на случката. Казвам: Я Расул Аллах, хванах го да краде и ми се примоли, обяснявайки ми колко е беден, и аз се смилих над него и го пуснах. И той обеща повече да не се върне. Тогава пратеника саллаллаху алейхи ва саллям му казва: излъгал, те ще се върне. Абу Хурейра казва: разбрах от думите на пратеника, че този ще се върне същата нощ. На идната нощ отново залага този крадец. Хваща го за ръката и същия сценарий. Премолва му се, Абу Хурейра пак се смирява и го пуска. На следващата сутрин пратеника по същия начин го пита какво направи със своя пленник с нощи. Абу Хурейра му отговаря по същия начин и пратеника му дава същия отговор. Казва: излъгал те, пак ще се върне. На третата нощ отново го хваща за краде. Този човек отново му се премолва, на Абу Хурейра вече е твърд, казва: не, ти ме излъга за втори път, това е трети път вече. Аз непременно ще те заведа при пратеника саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава този му казва: пусни ме, ще те науча на думи, които Аллах Та'аля ще те пази чрез тях. Казва: какви са? Този човек казва: когато си легнеш, всяка нощ, когато си легнеш, когато се отправиш да си легнеш, преди да заспиш, прочети аятул курси. Аллаху ла илаха илля хуал хайюл кайюм. И това нещо ще ти бъде защита до сутринта. От шейтани, от всички шейтани, от всички лоши неща. На следващата сутрин пратеника саллаллаху алейхи ва саллям го пита: какво направи твоя пленник? Абу Хурейра отвръща, твърдеше, че ще ме научи на думи, които ще ми помогнат, които ще ме защитават. И какво те научи, попита саллаллаху алейхи ва саллям? Казва ми, когато се отправя към постелите си да спя, към леглото си, да прочета Аллаху ла илаха илля хуал хайюл кайюм. Тогава пратеника саллаллаху алейхи ва саллям му казва: казал ти е истината, макар че той е лъжец. Знаеш ли, Абу Хурейра, с кого разговаряш ти от 3 нощи насам? Абу Хурейра каза: не, Расул, каза: това е шейтан, който е бил в човешка форма, приел човешки облик и твоята ръка беше в неговата ръка. Когато Абу Хурейра го хваща шейтан. И казва: ти говориш, ти кореспондираш с шейтана от 3 нощи. И ти е казал истината, въпреки че той е лъжец. И пратеника саллаллаху алейхи ва саллям потвърждава това нещо. Когато човек прочете Аллаху ла илаха илля хуал хайюл кайюм, това сме го научили в неговата сунна, че това нещо му е достатъчно и го защитава до сутринта. Нека да обърнем накратко
внимание, тълкувайки този аят, разяснявайки неговото значение, без да изпадаме в дълбоки подробности. Защо този аят, казва пратеника саллаллаху алейхи ва салям, че е най-великият от Коран и Керим? От всички знамения, които са в Коран и Керим, пратеника саллаллаху алейхи ва салям казва, че това е най-великият аят. Защото в този аят изцяло и единствено се говори само за Аллах. Аллах Таля говори само единствено за себе си, описвайки своята същност. Пречиства той. И Аллах Таля започва аята последния начин, в първи ракет, какво с Митхат? Го прочете. Аллаху ла илаха илля хуа ал-хайюл кайюм. Допускаме една грешка, много често срещана от уста на уста, когато си говорим, не когато се питаме, знаеш ли Аллаху ла илаха? Научил ли си Аллаху ла илаха? Това не трябва да го правим, не трябва да го допускаме, защото спирайки до тук, знаеш ли Аллаху ла илаха, ние казваме, знаеш ли Аллах няма Бог? Знаеш ли Аллах няма Бог? А трябва да продължим. Да кажем, знаеш ли Аллаху ла илаха илля хуа, или да кажем аятул курси. Защото спирайки до тук, Аллаху ла илаха, казваме, Аллах няма Бог. Което е пълно отрицание, като ла илаха. Само да кажеш ла илаха без илля Аллах. Аллах Таля започва по същия начин този аят, като келимето таухид, като ла илаха илля Аллах, казвайки, Аллах ла илаха илля хуа ал-хайюл кайюм. Аллах няма Бог, освен Него, се живия вечни. Се живия неизменен. В основата на таухида, нали, този аят също има връзка с първата лекция, която чухме, винаги таухид, единобожието, идва първо анулирайки всичко и отменяйки всичко, след като е анулирано и отменено и стрито всичко, всяка една вяра във всяко едно нещо, тогава идва чистата вяра и казваме илля Аллах. Както е в този аят, илля хуа ал-хайюл кайюм. Аллах няма Бог, никакъв Бог, нищо. После казваме освен Аллах. По същия начин Аллах трябва да започва този аят, казвайки Аллаху ла илаха илля хуа ал-хайюл кайюм. Слава на Аллах, Аллах няма друг Бог, освен Него всеживия вечник. Ал-хайюл кайюм. Ибнул Кайим казва за тези две имена, че са най-великите имена на Аллах Азза ва Джал. Но правилното виждане и мнение на учените е, че най-великото име, понеже всички ние знаем имената на Аллах Таля, там са изложени, изписани, Аллах Таля има над 99 имена. Около 120 имена са споменати в Корана и в Сунната, а в един хадис идват 99 имена последователно, които ги изрежда едно от сахабета. Измежду всички тези имена в Корана и в Сунната на Аллах Азза ва Джал, които са споменати Ар-Рахман, Ар-Рахим, Ал-Кауи, Ал-Азиз, Ал-Джаббар, всички имена, които ги знаем, измежду всички тях има едно име, което е най-великото. Исмуллах ал-А'зам, най-великото име на Аллах Азза ва Джал, което когато бива попитан, бива поискано от Аллах Азза ва Джал с това име, той дава на искащия, удовлетворява дуата. Ибнул Кайим казва, че тези имена са Ал-Хайюл кайюм, всеживия вечния, но правилното мнение и по-правилното е, че това име е Аллах. Защото във всички хадиси, които се споменават за най-великото име на Аллах Азза ва Джал, присъства името Аллах. С това име никой не се е именувал от хората, които са твърдели, че са богове или че притежават божествени способности. Аллах Таля така прави, че с това име Аллах никой не се именува. Дори и да е най-големия неверник. Това е единствено име за Аллах Азза ва Джал. Затова това е най-голямото и най-великото име на Аллах Та'ala. Аллаху ла илаха илля хуа ал-хайюл кайюм. Аллах няма друг Бог, освен Него, се живе вечно. Ла та'худуху синатун ва ла наум. Продължава Аллах Та'ala, описвайки себе си, казвайки ла та'худуху синатун ва ла наум. Аллах Та'ala не го взема нито дрямка, нито сън. Знаеме, дрямката е преди съня. Аллах Та'ala нито се унася за миг в дрямка, нито пък изпада в дълбок сън. Тези качества са присъщи на нас хората, на творенията, на животните, на хората. Но Аллах Азза ва Джал, който е истинския Бог, най-великият, Твореца, заслужаващия да бъде обожаван, той него не го обзема нито дрямка, нито сън. Ла та'худуху синатун ва ла наум. Лаху ма фис самавати ва ма фил ард. На него принадлежи всичко, което е на небесата и на земята. Всичко е на Аллах Азза ва Джал. Лаху ма фис самавати ва ма фил ард. Ман за аллази яшфа'у индаху илля би'изниhi. Продължава Аллах Азза ва Джал в този аят, казвайки, кой е онзи, който ще се застъпи пред Аллах, освен с неговото позволение. Тук попадаме в вратата на
застъпничеството, която врата много от сектите в исляма изпадат в заблуда именно в тази тема – застъпничеството. Много от сектите, от водачите на секти казват: аз следвам моя ходжа, моя шейх, защото той ще се застъпи за мен в съдния ден. Твърдейки и мислейки си, че онзи, който е техният водач, има тази способност и на него му е гарантиран дженета и че той ще се застъпи за тях. Или искат застъпничество директно от пратеника саллаллаху алейхи ва саллям. Преди години беше разпространено, сега алхамдулилlah вече почти го няма. Когато се четеше икамет и когато муазинът кажеше ешхаду анна Мухаммадан Расулуллах, преди да каже хайя аля салах, джамата казваха шефати я Расулуллах. Застъпи се за нас от пратеника на Аллах. Като директно, това е било директно обращение към пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, който е умрял, който е мъртв. И не е позволено да се иска от мъртвец нищо. Ако човек иска да търси застъпничество от пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, той трябва да го потърси от Аллах. О Аллах, моля те, позволи на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям да се застъпи за мен. Но не и директно от пратеника. Тук казва Аллах та'аля: мен зеллази яшфa'у индаху илля би'изни. Кой е онзи, който ще се застъпи пред Аллах, освен с неговото позволение? Значи без Аллах та'аля да позволи, никой не може да се застъпи. Дори и пратеника саллаллаху алейхи ва саллям. Защото пратеника саллаллаху алейхи ва саллям ще се застъпи за цялата умма. Но конкретно за тебе или за мене, дали Аллах та'аля ще му позволи на пратеника да се застъпи за нас? Дали ние ще заслужим това застъпничество? Ние това застъпничество трябва да го искаме от Аллаха азза ва джалля. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ. Знае онова, което са извършили и което ще извършат. Аллах та'аля знае и предишното и следното. Нищо не обяга от знанието на Аллах азза ва джалля. Аллах та'аля знае онова, което сме извършили и онова, което ще извършим. И поради тази причина Аллах та'аля написва съдбите. Знаеме вяра в съдбата, едно от основите на вярата. И съдбите са написани от Аллах азза ва джалля 50 000 години преди да бъдат сътворени небесата и земята. Аллах та'аля написва съдбите на хората, знаейки, със знание. Знаейки какво аз и ти ще извършим утре. Ние не знаем какво ще извършим, но Аллах та'аля знае какво ще извършим и на базата на това знание, знаейки Аллах та'аля ние какво ще извършим, той написва нашите съдби. И ние не можем да излезем от писаното. Но категорично, съдбата и писаното не означава принуда. Аллах та'аля не е принудил никой. Аллах та'аля е дарил със свободна воля хората и джиновете, и на базата на тази свободна воля ние ще бъдем съдени. Но Аллах та'аля, знаейки какво ще извършим, написва съдбите. Знае Аллах та'аля какво ще извършим и какво сме извършили. وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ. И не обхващат те от неговото знание нищо, освен това, което Аллах та'аля пожелал. Всичко това, което го знаем ние, и за религията, и за всички неща в земния живот, от най-малкото до най-голямото, от медицина и всички науки, които сме ги научили като хора, това е от знанието, което Аллах та'аля е поискал ние да научим. Но има много знания, което Аллах та'аля не ни го е разкрил на нас. Защото Аллах та'аля е всезнаещ. Той знае всичко, не хората. Ние знаем определена част от това, което Аллах та'аля е позволил ние да научим. И тези открития, които се правят съвременни в науката, също така са от знанието, което Аллах та'аля е пожелал и позволил ние да достигнем до него. Но има много знания, което Аллах та'аля не е позволил да го достигнем. Да достигнем до него. Като примерно, как изглежда Аллах та'аля. Аллах та'аля не ни е казал как изглежда. Той ни казва в Коран Керим: лейса камислихи шей. Нищо не прилича на него. Но до там има други знания, които Аллах та'аля не ни ги е разкрил и ни е заповядал да повярваме в тях. Без да си блъскаме мозъците и главите, защо е така аджба. Уаси'a курсиюху ас-самавати вал-ард. Неговият престол обхваща небесата и земята. Знаем, престола на Аллах азза ва джалля се намира къде? Над седмото небе. Над седмото небе има море, над морето е трона на Аллах азза ва джалля, който трон не прилича на човешки, не прилича на нищо, което ние знаем. Аллах та'аля не прилича на нищо, което ние знаем, но вярваме, че неговият трон се намира над седмото небе. Както ни е казал Аллах азза ва джалля.
и в Коран и Керим. И че Аллах Азza ва Джал се намира на този трон. Как се намира? Само Той знае. Ние не го приличаваме с нито едно творение. Защото Аллах Та'аля казва в сура Ар-Рахман: Ар-Рахману аля ал-арши става. Всемилостивия се възкачи на трона. Как се възкачи? Как изглежда? Не знаем. Това от знанието, което Аллах Та'аля не е пожелал ние да научим. Но ни е разкрил част от това знание. Неговият трон обхваща небесата и земята. Толкова е огромен, толкова е велик. А трона е творение на Аллах Азza ва Джал. Къде се намираме ние спрямо това? Спрямо тази големина, спрямо това величие. И пратеника саллаллаху алейхи ва саллям казва, обяснявайки, за да може да го разберем, че небесата и земята, понеже има 7 небеса, това небе, което ние го виждаме в космоса, което ние знаем, това от първото небе. Над това има още 7 небеса. И земята, спрямо трона на Аллах Азza ва Джал, е все едно пръстен в пустинята Сахара. Небесата и земята са пръстен на пустинята Сахара, е трона на Аллах Азza ва Джал. За какво величие става въпрос? И има хора, които казват: аз не вярвам. Аз няма да го вярвам. Топло е. Стоят и си пият алкохол на центъра, парадирайки. Защото човек, ако не говее, едно. Обаче, ако спи и парадира с това, че не говее и пие и алкохол, и нагло гледа мюсюлманите, които говеят, това е съвсем друго. Уасиа курсийху ас-самавати вал ард. Неговият трон, неговият престол обхваща небесата и земята. Уала яудуху хифзухума. И не му е трудно той да ги съхрани, да ги запази. Не му е трудно на Аллах Азza ва Джал да запази небесата и земята. Ва хуа ал-алийю ал-азим. И той е Всевишния, великия. Не му е трудно, Аллах Та'аля казва, да съхрани небесата и земята. От тук какво казахме в началото на Аятул Курси? Когато човек прочете Аятул Курси с вяра, Аллах Та'аля ще го предпази от лошо, ще го предпази от шейтан. След като на Аллах Та'аля не му е трудно да съхрани, да опази и да защити небесата и земята, това означава, че на него ще му бъде още по-малко трудно, а той не му е трудно, ще му бъде още по-лесно, ако може така да се изразим, макар че не е правилният израз това, да запази и да съхрани мене и тебе. Или хората, които са прочели Аятул Курси, които търсят убежище и се останат на Аллах Та'аля. След като на Аллах не му е трудно да съхрани небесата и земята, какво остава за хората? Аллах Та'аля е способен на всичко. Ва хуа ал-алийю ал-азим, завършва този аят Аллах Та'аля казвайки, и той е Всевишния, превеликия. Ва хуа ал-алийю ал-азим. Също така завършва с две велики имена този аят. Това беше накратко разяснение, това беше кратко разяснение на Аятул Курси, най-великия аят. Надявам се да е спомогнал за разбирането му, когато го четем в намаз или преди да заспим, да може да се сещаме за значението на този най-велики аят в Коран и Керим. Аллах Та'аля да е доволен от вас за вниманието.